Здравейте! Казвам се Стоян Гоцев. В това видео ще ви покажа как ние от Хлебарките БГ се справяме с този опасен вредител за здравето, а именно кърлежите. Те са опасни паразити, които пренасят сериозни болести, като лаймска болест, кърлежов енцефалит и марсилска треска. Срещат се най-често в тревни площи, паркове, дворове и градини, където хора и домашни любимци прекарват времето си. Борбата с кърлежите е важна и не бива да се подценява, тъй като те лесно могат да се превърнат в голяма заплаха за здравето ви. Този вредител е сравнително лесен за унищожаване, но изисква подходяща техника. Възможно е да се справите и самостоятелно, но за да бъде обработката ефективна е необходимо използването на мощна техника, тъй като при кърлежите дълбокото проникване на препарата е от ключово значение. Ако не разполагате с моторна пръскачка или вече сте опитвали без успех, препоръчваме да се обърнете към професионалисти, за да избегнете повторни нападения и рискове за здравето си. Как да разпознаем кърлежите? Кърлежите са малки паразити с тъмно кафяво плоско тяло и 8 крака. След като се прикрепят към кожата и започнат да смучат кръв, тялото им се увеличава значително като размер. Най-често обитават тревни площи, особено в сенчести и влажни зони. Един от най-популярните и лесни за прилагане методи за откриване на кърлежи е така наречения метод на белия чаршаф. Разпънете бяло платно, чаршаф или друг текстил и го прокарайте през тревата. Ако в терена има кърлежи, то те ще се видят. Как да се подготвите преди нашето посещение? Единственото, което се изисква от вас е тревната площ да бъде предварително окосена и освободена от вещи, които биха затруднили равномерното третиране. При уговорка на дата и час за обработка се съобразяваме също така и с метеорологичните условия. Тревата трябва да е суха, а в следващите часове не бива да се очакват валежи, за да бъде действието на препарата максимално ефективно. Съобразяваме също така и наличието на вятър. Сега ще ви покажем как третираме тревни площи срещу кърлежи с тази мощна техника. Преди всяка обработка задължително се екипираме с защитно облекло, тъй като безопасността винаги е на първо място. Използваната техника осигурява високо налягане, равномерно покритие и най-важното дълбоко проникване на препарата до основата на тревата, където кърлежите се крият и развиват. Това гарантира ефективност и дълготраен резултат от всяка наша обработка. Ето как протича обработката срещу кърлежи. Препарата се разпръсква чрез равномерни движения и бавна, премерена стъпка, за да осигурим пълно и равномерно покритие на цялата площ. По време на обработката е важно да избягвате контакт с третираните зони. Останете на страна, докато процедурата приключи. Още на следващия ден обработената площ е напълно безопасна, включително за деца и домашни любимци. В повечето случаи едно пръскане е напълно достатъчно и не се налага повторно третиране. Най-подходящото време за обработка срещу кърлежи е през месеците април и май, когато започва активния им период. Втория пик на активност настъпва през есента, затова препоръчваме превантивно третиране и през септември, за да се осигури защита до края на сезона. Нека да кажа малко и за превенцията. Превенцията срещу кърлежи си е предизвикателство, тъй като кърлежите обитават открити пространства, обработките имат ограничено остатъчно действие, обикновено до първи обилен дъжд или косене на тревата. Допълнителен проблем представляват изоставени или необитаеми постройки, които може да има около вас, където не се предприемат никакви мерки. Такива зони често се превръщат в развъдник на кърлежи, които лесно достигат и до съседни дворове и обитаеми имоти. Затова е важно да действате на време и редовно да се следи състоянието на тревните площи. Не отлагайте решението на проблема. Свържете се с нас още сега по телефон, Viber, WhatsApp, Messenger или имейл. Нашия кол-център работи всеки ден с удължено работно време, за да ви съдействаме възможно най-бързо и ефективно.